Глава 2. Марта среща Симона. Мама ми купи днес нова книжка с картинки. Гледам я с интерес и разлиствам лист по лист. Тука зайче как играе, кума лиса как го гони. Таралеж на кълбо ще избави Симончето. Марта чуваше някой да пее познатата песничка, като в края я променяше, казвайки своето име. Отвори очи и, о, небеса! Наистина си бяха небеса. Беше кацнала на дърво в облаците. Здравей! Обади се тихичък гласец току до нея. Ти пък коя си? Озадачи се нашето момиче. Аз съм Симончето. Ти ли си това, Симонче? Продани ми ушите с твоята глупава детска песничка. И ако искаш да знаеш, тя не се пее така. А как? Начумери се новото момиченце. Точно на теб ще казвам. И какво правиш в моето гнездо? Едва сега Марта забеляза, че е в голямо изплетено птиче гнездо. Това е вече прекалено. Ти си в моето гнездо. Аз съм тук от вчера, а ти пристигна едва днес. Има ли някакво значение? Я ми кажи, какво правим тук? Не знам. Очаквах ти да си по-наясно. Като те гледам колко си самонадеяна, сигурно си по-сведоюща по въпроса. По-полека с тези сложни думи. Ще вземе да ти се изкълчи езика, професорке е такава. На колко години си? Почти на 6. Не се казва почти. Или си на 6, или си на 5. Не ми се прави на много голяма. На тегачка такава. Не съм на тегачка. Я не се оправдавай. Ходиш ли на детска? Ходя. Трябва да си любимка на учителките. Как пък не? Аз съм от най-лошите в групата. Постоянно ме наказват. Нашите са вдигнали ръце от мен. Марта хареса новата, защото си приличаха. Ами да, ето къде се криеше истината. И двете бяха лоши. Предлагам да избягаме от тук, каза тя. Добре, но как? Не знам. Ако помисля малко... Марта не беше сигурна. Много съм гладна. Вие ми се свят и ми се прибира вкъщи. Откакто си тук, не си ли хапвала нищо? Съвсем нищичко. Вече виждам звездички пред очите си. Толкова сме близо до тях. Много е високо това гнездо. Сигурно има 100 000 метра, предположи Симона. Ти пък, може и милиони да са. Няма милиони, има само билиони. Има си и милиони, и билиони. Аз мога да броя до 10. Ти какво си мислиш? Каза гордо Марта. Аз пък мога до 20. Хайде де, започвай да те видим. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10, 15, 20. Смело започна да брои Симона. Леле, ама ти наистина можеш да броиш. Възхити се Марта, без да разбере, че има грешка в броенето на момиченцето. Нали ти казах? А като можеш добре да броиш, можеш ли и добре да скачаш? Каза тя и блъсна Симона с всичка сила. Детето полетя стремително надолу, като не спираше да вика. Ще те науча аз теб, проклетнице такава! Марта се засмя отгоре. Можела да брои до 20, а ето, че може и да лети! Изведнъж на раменете на Симона поникнаха криле и тя плавно се приземи. Стъпи и се огледа. Беше великолепно наоколо. Ухаеше на трева, цветя и горски ягоди. Марта постоя известно време сама, после се престраши и попита. Ехо, Симона, как си? Не последва никакъв отговор. Да не би да си паднала на ушите си? Как е там долу? Слез и сама ще видиш! Дочу се далечен глас. Как да сляза? Да! Забравих, че няма кой да те бутне! Провикна се момичето. Стига де! Аз само ти помогнах по-бързо да слезеш. Ами бъди така добра да помогнеш и на себе си! Няма нужда, каза познат женски глас.
Ето, че отново се срещаме, Марта. И не намирам никаква разлика в поведението ти. Но това ще се промени. Бялата птица замахна и събори с крилото си Марта. Тя полетя. Когато падна, се чу дълго и продължително. Тряс! Леле, удари ли се? Плахо я попита Симона. Ух, и питаш. Направо си размазах главата. А ти как оцеля? Поникнаха ми криле на гърба, преди да се приземя. А на мен защо не ми поникнаха? С тях нямаше да се натъртя така. Защото не си сторила нищо добро, Марта. Провикна се бялата птица. Не правете бели и няма да си патите. Но ако продължите с тях, неприятности ще ви връхлитат час по час. Марта се изправи на крака и се огледа. Колкото и да беше лоша, не се сдържа пред красивата гледка. О, всичко е толкова зелено и ароматно тук. Я погледни насам, пълно е с ягоди. Предлагам да ги нападаме. Ами, ако ни пораснат ушите или ни се удължи носа? Носът се удължава, ако лъжеш, каза Симона и потъна в лехите. Марта изчака, но като видя, че ня грози опасност, се втурна и тя след момиченцето. Когато се нахраниха, Плахо каза. Знаеш ли... Какво ти е? Да не се задави. Аз... Марта, нали така те нарече птицата? Тези ягоди май те направиха няма. И дума не можеш да кажеш. Мога, само че думата се засяда на гърлото ми. Не съм я изричала никога. А да ти призная, ми се е искало да я кажа на мама. Коя е тази дума? Извинявай. Ама ти, сериозно ли? Да не ми готвиш поредния капан. Извинявай, Симона, че те бутнах от високото гнездо. Ако не ти бяха поникнали крила, щеше да си разбиеш главата. Нямаше. Като гледам и твоята кратона е още здрава. Децата прихнаха да се смеят. Ето, че можеш да бъдеш и добра, Марта, каза бялата птица, скрита зад едно дърво. Стига да искате, можете да сте добри.